Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод от кариерата ни с Милан. Играем дерби Милан срещу Дженуа. Да видим все пак дали ще е дерби. Дженуа на пръв поглед не е чак толкова претенциозен съперник, но все пак имаме едно на ум. И трудността в момента е по-силна, така са направили от EA и ще видим дали ще се справим на тази трудност. Сан Сиро посреща тази битка между Милан и Дженуа. Имаме няколко промени в стартовия състав в центъра на терена. Хакан Чалханоглу е контузен. На негово място ще играе Франкеси. Лукас Биля се връща. Излизаме с така познатата схема за нашия отбор. Виждате четвърто място. Имаме една загуба в миналия кръг. Дълго време държахме първото място, но все пак така е в футбола, една загуба и нещата се промениха драстично. Състава на срещата за нашия отбор. Джанлуиджи Донарума на вратата. Пред него ще играят Абате, Мусачио, Бонучи и Родригес. В центъра на терена Франкеси, Лукас Биля се завръща от контузия, Джакомо Бонавентура, отляво Нианг, отдясно Сусо и на върха на атаката Андре Силва. Но все пак да видим какво ще се случи в тази среща, начало на това дерби. Тук сега може да стане опасно. 1 на 0 за нашия отбор. Повеждаме в 42-та минута на срещата. Много добре изиграна ситуация от нашите. Перфектна триходова комбинация от нашия отбор. И Нианг бележи. Браво на нашите! Доста затворено играеха Дженуа, но все пак ги пречупихме с няколко бързи паса в това заучено положение. Сега отново можем да ги пречупим! 2 на 0! 45-та минута! Браво на Андре Силва! И разбира се за подаването, което получи. Да видим отново. Нянк прекрасно го изведе там и 2 на 0 за нашите. Много бързо нанесохме два съкрушителни удара за Дженуа. Само в рамките на 2 минути. Браво на нашите. 2 на 0 през първата част. Затворено от страна на нашите и от страна на съперника. Виждате, имаме 3 удара, 2 точни, те имат само един удар, но все пак 2 на 0. Това е важното. 60-та минута, приятели, време е да извършим смени. Ще сменим Андре Силва, за да го запазим и ще пуснем Бака на негово място, който в последно време се изявяваше много добре. Също така да пуснем и Котрон на мястото на Сусо. И Лукатели на мястото на Биля, който се върна от контузия и виждаме, че вече е изморен. Оооо, за малко тук да стане 3 на 0. Прекрасно центриране. Там мисля, че Котрон отправи този изстрел. Много опасно сега може да стане. Пропуск обаче. Първа възможност за Дженуа да застраши вратата ни и тя идва в 62-та минута на срещата. Не бе добър изстрела обаче от страна на Ричи, мисля, че изстреля този удар. Тук може би ще има възможност за изстрел. Не го отправят. Сега да видим. Блокирана топка обаче тук. Тук обаче отиде на крака на съперника и резултатът вече е 2 на 1. Неприятен момент за нас. Лазович нямаше какво друго да направи в тази ситуация, освен да се разпише и сега трябва да внимаваме. За да не допуснем изненада в последните секунди.
А може и да вкараме в пропуск. Пропуск щеше да бъде добре тук да се разпишем. Може би последен шанс за Дженуа, ако успеят да изнесат топката в близост до Джакомо Бонавентура. Но ние сами правим грешката. Няма ли да избием тази топка 2 на 2? Ужасна грешка. Неприятен момент. Неприятен момент за нас. Тук не можахме да изчистим тази топка. Много лошо спиране там на Родригес. Направо я подари тази топка на Лазович и той бележи втори гол в срещата. 2 на 2. Равенство срещу непретенциозния отбор на Дженуа, който трябва да признаем, че с нищо не ни затрудни. Бяхме по-добри, но за съжаление не спечелихме. Глупави грешки. Втори матч от днешния епизод, приятели, излизаме срещу отбора на Киево. Бързаме направо, защото миналия матч завършихме наравно и в този матч трябва да опитваме повече натиск. Няма ли засада тук? Как не даде засада? Мислех, че има засада. Все пак извадихме късмет. Пропуск. Топката се размина буквално на сантиметри. Отново пропуск. Отново изпускаме наш съперник в близост до вратата на Джанвиджи Донарума. Айде, Андре Силва бележи, браво! 1 на 0. 19-та минута. Андре Силва бележи. Повеждаме на Киево с 0 на 1. Те имаха по-сериозни възможности до сега в матча, но браво на Андре Силва. Андре Силва освобождава се, изстрел! Гредата спасява Киево. О, какъв изстрел на Хакан Чалханоглу. Малко се размина, малко над вратата. Какъв фит? Изстрел, много малък беше ъгъла. Направо от всякъде стреляме. Направо ще ги застреляме тия. Джакомо Бонавентура тук с изстрел. Спасяване. Ъгъв удар. Айде да правим 2 на 0, бе. Леонардо Бонучи пропуска. Пореден пропуск за нашите. Трябваше вече да сме решили този матч. Все пак започнахме трудно. Трябва да признаем, че Киево изпуснаха две ситуации в началото. Но след това изцяло владеем инициативата. Андре Силва! Айде ме, човек ме! Трябва да стане 2 на 0. Отново пропуск. Пореден пропуск. И след рикошета дори не можахме да вкараме. Деветдесета минута на срещата. Дано да не се получи изненада, както в миналия матч. Тук извеждаме много добре. Ей, това прехвърляне не се получи. Не легна на шпагат Соренто. Иначе щеше да бъде наказан. И победа за нашите с 1 на 0. Трудно извоювано наглед това, че пропуснахме доста. И в началото все пак Киево ни натиснаха. Виждате тук един от пропуските. Да видим статистиката за матча.
този матч играхме добре. 16 удара имаме, 8 точни, владението също е за нас, така че проблема беше, че не успяхме да вкараме повече голове, но на вратата Соренто спаси доста от ситуациите. Да видим на коя позиция сме. Следва дерби с Ювентус, директно дерби. Ако спечелим, ще дръпнем над Ювентус и ще излезем на първа позиция с 28 точки пред Наполи. Ако загубим, става лошо. При равенство нещата може би ще се запазят така, както са в момента. Това е от днешния епизод, приятели, защото в следващия ще играем срещу Ювентус, за да бъде по-интересен епизода, за това ще бъде отделно дербито срещу Ювентус. Аз бях Фанатика, до скоро!